През 2026, приятелки, ви пожелавам да не срещате никога стиснати мъже. Не сте готови за това. Да мирише. Да е женомразец. Ние вече не може да бъдем подведени. Понякога си казвам, мога ли да бъда излъгана вече? Ако някой тук ред пилец Андрю Тейт wannabe иска да се включи, ще му кажа. I don't even want to start. The biggest egg със сигурност са ми Филип Плейн дрехи. Здравейте, приятелки! Bad bitch over here! Честита 2026 година. Годината на конят. Единица по нумерология. Според астрологката ми това ще бъде една много хубава година. Астрологката каза, че много хора ще се оженят, че ще имат деца, че всеки ще си намери таланта. Айде не всеки, но много хора ще си намерят таланта, ще си тапнат в творческия потенциал и много хора ще пътуват. Така че какво повече можем да искаме от една година? Любов, пътуване, творчество. Не знам за вас, обаче I'm so done с 2025. Наистина, може би това беше най-трудната година от живота ми. Ако някой друг се чувства така, да напише в коментарите. И преди да започнем с това видео, извинявам се, че говоря на нос, но аз изкарах грипът. Грипът. Това чудовище. Хора, не си спомням кога за последно съм била толкова болна и толкова болна за толкова дълго време. Казвам ви, до онзи ден имах 38 градуса температура. Една седмица си седа в къщи болна. Не си спомням последния път, в който въобще съм си седяла една седмица в къщи, какво остава болна. Толкова бях болна, че чак ми стана скучно да съм болна. Така че, говоря малко на нос, изглежда малко страшно, повярвайте ми, буквално онзи ден прескочих трап. Буквално се изправих с смъртта очи в очи. Казвам ви, по едно време си мислех, че няма да го бъде. Но, както и да е, тук съм, готова за 2026 и продължаваме поредицата за отношения, защото оказва се, приятелки, че всички искате да говоря за отношения. Аз не съм дейтинг коуч, в никакъв случай, но е забавно, така че съм подготвила една поредица и днес ще си говорим за новият културен феномен The Ick, така нашумелият термин. Какво е The Ick? Според Cambridge Dictionary, ще го кажа и на английски и ще го преведа. The Ick is used to express a feeling of shock or dislike that makes you feel sick. На български използва се за изразяване на чувство на шок или отвращение, което те кара да се чувстваш зле, да ти приушее, да ти се повдига. Вече всяка жена има своя списък с X. И поради някаква причина ние ще разберем каква е тя, не се притеснявайте, направила съм анализ. Поради някаква причина всички жени говорят за техните икове към мъжете. То по-скоро е термин, който се върти измежду жените, а не толкова измежду мъжете. Какъв е коренът на този нов културен феномен? Защо се появява и токсично ли е? Станали ли сме всички твърде токсични? Преди да започнем обаче, ще изтеглим карта на деня. Чакайте за малко да забравя. Нямате си представа колко съм щастлива да нямам температура и да записвам видео. В смисъл, малките неща в живота, you know. Така, теглиме карта на деня. Моето тесте е на Аурела. Оставям линк долу в описанието. Имате 10% отстъпка с моя код. Когато се доверя на идеите си, животът ги подкрепя. Вселената обича смелите мечтатели, които действат. Идеите ми заслужават реализация. О, хора! Какво хубаво пожелание за новата година, нали? Първо видео за 2026. Мисля да направя видео за любимците ми през 2020, моите любимци през 2025, защото аз много обичам такъв тип видеа. Може би ще го запиша след това видео. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Ивелина и в моят канал си говорим за поп-култура, за маркетинг, за реалитита, в момента за The X. Чакайте да ви покажа един от любимите ми подаръци, които получих за Коледа. Тази чашка за кафе. Бутуш! Защото новото ми хоби е да карам ски. Момичета и момчета, защото знам, че 10% от аудиторията са мъже, които всеки пропускаме. Съжалявам, момчета, добре дошли в канала. Радвам се, че сте тук. Честита нова година и на вас. През ваканцията с сестра ми бяхме в Банско, карахме ски и като ви казвам, от всички неща, които съм правила, най-якото нещо, което съм правила до момента е да карам ски. Наистина, обсебена съм. Просто искам да напусна работа
За тези от вас, които се чудеха, да, имам истинска работа, не съм тук в YouTube, имам истинска Big Girl Job от 9 до 5, която всъщност доста харесвам, но искам просто да напусна работа, да си оставя всичките ангажименти и да отида да карам ски. Но, нали, не може. Трябва да се работи. Както и да е. Ако някой ще ходи в Банско, да знаете, силно препоръчвам Mega Ski School за ски екипировка или ски учители. Моят ски учител е Владо К. И това не е спонсорирана реклама. I wish. Момчетата са толкова внимателни. Екипировката им е 10 от 10. Това е втори сезон, който хода при тях. И Владо К наистина е уникален. Научи ме за 2 урока да карам ски. Сестра ми също я научи да кара. Сестра ми преди беше карала сноуборд, искаше да се научи да кара ски. И той я научи да кара ски буквално за 1 урок. Така че, ако някой ще ходи да кара ски в Банско, силно препоръчвам Mega Ski School. Да започваме! Добре, приятелки, чакайте, става ми смешно още преди да сме започнали, защото докато подготвях видеото, много се разлигавих, окей? Така че затова ми е смешно още преди да е станало смешно, но реших, като един истински журналист, че ще направя едно емпирично изследване и попитах всичките си приятелки, плюс сестра ми и най-добрата приятелка на сестра ми, какви са техните biggest X, когато става въпрос за мъже. Защо съм го направила? За да мога да ви покажа какво представляват иковете на жените и след това вече ще влезнем надълбоко в темата. Взимам лаптопа, защото аз не мога да ги запомна. Така, готови ли сте? Не сте готови за това. Не сте готови за това, добре. Разбира се, моля ви хората, мъжете, които гледат това видео, цекът ви в pinch of salt. След малко ще стигнем до сериозните неща. Окей? Сега малко несериозни неща. Да мирише. Да е женомразец. Как няма свестни жени, как жените нищо не правят, не допринасят за нищо, а искат много. Да не изслушва и да прекъсва. Да иска голи снимки. Да е силен патриот. Хора, има нещо много отблъскващо в тези крайни патриоти. Не ме разбирайте погрешно, аз също съм патриот и обичам родината си, обаче онези патриоти, които ти нямаш право да харесаш друга държава. Нямаш право да съкън да не отидеш на почивка и някоя друга държава да ти е харесала. България е най-красивата и няма нищо по-красиво от нея. Да има татуировка на Васил Левски по тялото си. Да се оплаква. Да не иска да поеме отговорност. Да каже, че сега аз трябва да плата, защото той е платил предния път. Да е спал с супер много жени. Да, само искам да кажа, ако някой тук ред пилец Андрю Тейт wannabe иска да се включи, ще му кажа, че това с какво беше, вратата, ключалката и не знам си какви пунти мари. И нещо, което е по-старо от света, как всички жени са били само с 3, а всички мъже са били с 100 жени. Как? Къде е математиката? Продължаваме. Да се мисли за нещо повече от другите. Да каже, че не е сигурен дали не е гей. Надявам се на никой това да не му се случи през 2026. Да мрънка и да не търси решения. Да пуска просташки шеги не на място. Да говори колко е беден. Да се опитва да те промени. Да е нахален, да не разбира от не. Да се мисли за големия сваляч, че е най-желания мъж. Да си пуска селфита постоянно в социалните мрежи, не от готини места, а от колата или вкъщи. Между другото, да ви кажа, съгласна съм. Има нещо много отблъскващо и за мен да видя мъж да си прави селфита или да се снима в огледалото или в асансьора. В смисъл, men used to go to war. Продължаваме. Да праща селфита постоянно на себе си и на теб. Хора! Окей, story time. Това ми се е случвало. Има един тип мъже. Чакайте малко, че на всичкото отгоре съм и рошава. Имаше един период, в който се бях занимавала с един грък и хора, това момче на всеки кръгъл час или поне на всеки 2 часа ми пращаше селфи. В смисъл, то разговора не може да върви. Нека, аз съм те виждала. Виждала съм ти лицето. Ще го видя пак. Няма нужда постоянно да ми пращаш лицето си. В смисъл, аз разбирам, че може да бъде сладко да си пратиме селфи, просто е така, за здравей. Обаче постоянно да ми пращаш лицето си, ти просто искаш да се гледаш и да се снимаш. Кажи го. Не ми пращай селфи през 2 часа. Нека да се фокусираме върху това да си говорим. Да е стиснат. О, момичета!
Момичета, не оставам това на страна. Story time, окей? Чакай само да пина вода, че иска на цейка мине. Имах едно взимане-даване с едно момче. Не искам да го наричам връзка, защото по-скоро беше краткосрочна грешка. Сега да не се обяснявам. Така, момчето беше толкова стиснато, че аз вече съм травмирана от паркинги. Може би най-срамната история в живота ми. Най-срамната история в живота ми, която ми се е случвала с момче. Наричам я паркингът. И ще я разкажа, защото мисля, че съм я разказала вече на целия свят, включително на половината кросфит. Мисля, че всички знаят тази история вече, така че амайта злао. Така, излизам аз с това момче и отиваме на разходка в един град. Това беше в чужбина. И преди да влезем в града, аз му казвам, ако искаш, паркирай извън зона и ще си хванем метрото до центъра, защото аз, не знам точно как седат нещата с зоната в този град. И той казва, не, там където ще ги дадеме за метро, за билети, там сме ги дали за паркинг. Викам, окей, смисъл, ние сме с неговата кола, момчето си знае. Влизаме в центъра. И той паркира на някакъв супер централен подземен паркинг. Минаваме през деня, през разходката, през целия ден и цялата тази екскурзия като цяло, почти за всичко съм плащала аз. I know. Буквално само където не бях платила и бензинът. Буквално само където не му бях платила бензинът, буквално само където не му бях дала джобни и не му бях дала пари да си направи ремонт на колата. Буквално. Паркира той в този паркинг се тая. Ние през деня се разхождаме това, за всичко плащам аз. Просто така се стичаха обстоятелствата, не мога да го обясна, смисъл то не е било планирано. Отиваме до паркинга, аз, приятелки, моят проблем е, че съм твърде щедра. Наистина, смисъл аз съм толкова щедра, че нямам никакви спестявания. Постоянно пращат някакви имейли за сигурност на банковата ти сметка, за не знам си какво. Аз нямам какво да се притеснявам. Защото моето имане е в гардероба ми. Всъщност не е в гардероба ми, аз имам 2-3 крилни гардероба. Буквално всичко, което имам е в тези 2-3 крилни гардероба, плюс цялата ми козметика. Може да се каже, че инвестирам. Хората инвестират в инвестиционно злато, това. То моето също е инвестиционно, само че не е злато. В смисъл, то пак е злато, ама не е злато. Как ти да е? Така, стигаме до, идва края на деня, отиваме до паркинга, момчето слага билетчето в паркинг машината, излиза там 30 евро, в смисъл 30 евро без малко, все тая, и той седи и чака. Той просто седи и чака. Аз съм от негово ляво. И това беше сигурно най-мъчителната минута в живота ми. В смисъл, ти просто знаеш кога някой чака ти да платиш. И ви казвам, в смисъл, това момче беше между другото доста огромно. Представете си, мъж 196 см, огромен. Аз съм до него вляво. Той слага билетчето в машинката и си е сложил ръцете в джоба и просто чака. И аз вада леопардовото си портмоне. Чакайте да ви покажа леопардовото портмоне. Вада това леопардово портмоне. Аз вада леопардовото портмоне. В смисъл, много е сладко, нали? Ако някой пита, взех си го от Бершка. Вада това леопардово портмоне. От което вада 30 евро. Подавам му ги. Той ги взима instantly. Взимам ги от ръката ми. Цункаме и ми казва мерси, беб. Аз гледам нагоре, защото тук става въпрос за някакъв огромен мъж, който чака аз да плата паркинга, при положение, че аз предложих да паркираме извън центъра на града. Той настояваше да паркираме в центъра, той избра паркинга. В смисъл, аз не мисля, че някога съм плащала 30 евро за паркинг ever, освен този път. Подавам му тези 30 евро, цункаме и ми казва мерси, беб. И знаете ли какво, приятелки, дори не става въпрос за паркинга, в смисъл става въпрос за това, че в този момент аз наистина се почувствах супер унижена като жена. И точно в този момент
на мен ми светна лампичката, че поради стечение на обстоятелствата, аз платих за всичко. Аз платих за цялата екскурзия. В смисъл, включително и паркинга. И от тогава насам, приятелки, аз просто имам правило никога да не плащам за паркинга. И знаете ли какво? В смисъл, аз си казах, това не е сериозно. Никога не съм видяла баща ми да вземе пари от жена си за паркинга. Никога не съм видяла баща ми да вземе пари от майка ми за паркинга. Просто си казах, окей, в смисъл, ако някой каже, много са ти високи стандартите. Буквално това нещо баща ми никога не би го направил. Аз съм израснала с този пример. Това... Хора, в смисъл това... Men these days. В смисъл, ще остава да платиш и за паркинга. От леопардовото ти портмоне. Това да ви прилича на портмоне на жена, която плаща паркинга. Да, стиснати мъже. Знаете ли какво, хора? Не само стиснати мъже. Стиснати хора като цяло. Защо? Защото стиснатите хора са егоисти. Те са стиснати към всичко и всички. Те са стиснати и към себе си. В случая това момче дори нямаше обзавеждане в хола си. В смисъл, той дори няма... I don't even want to start. В смисъл, в апартамента му, буквално, в хола му имаше един надуваем дюшек. Да, дори нямаше диван. И преди да кажете, той сигурно е правил ремонт, сигурно е било ново жилище. Не беше... That wasn't the case. Той не бил гледал телевизия, нямало било смисъл. През 2026, приятелки, ви пожелавам да не срещате никога стиснати мъже и не игнорирайте червените флагове като мен. Окей. Защото Добре, отворихме кутията на Пандора. Стиснатият човек, той не може да даде. И тук не става въпрос за пари. Ти ако искаш да дадеш нещо, може да толкова, обаче да го дадеш. Замислете се, като отидете на гости при баба ви, тя ви дава 5 лева. И примерно тя ако има 10 лева, 5 ще ви даде, защото не е въпрос на колко имаш, а колко искаш да дадеш. И хората, които не могат да си представят да съм в сериозни отношения, камо ли да имам семейство с стиснат мъж. Това са хора, които и емоционално не могат да дадат. Нещо, което между другото психолог ми го е казвал, е, че стиснатост и ревност не се лекуват. Това са двете неща, които ти не можеш да излекуваш с терапия. Това е нещо, което можеш с много усилия и осъзнатост да подобриш леко, но ревност и стиснатост не могат да се излекуват. Така че за тези от вас, които са във връзки с стиснат мъж, няма да се промени. Или ако сте с мъж, който е супер ревнив, защото аз съм била в такава връзка. Да, хора, смисъл имам чувство, че случвало ми се да изтегля късте клечки, повярвайте. Единия стиснат, другия болно ревнив, не знам кое е по-зле. Стиснатия. Ревнивия ще го изтъпва. Стиснатия не. Да. Продължаваме с иковете. Да е тесногръд, трудно да възприема различно мнение. Мисля, че това опира и малко до образование, честно казано. Дрехи на Филип Плейн. Хора, мисля, че за мен не ме интересува кой как се облича, но the biggest egg със сигурност са ми Филип Плейн дрехи. Тоя кич, тея камъни. No. Fuck no. Анцук на Гучи. Да е безработен дълго време. Да мрънка. Постоянно да те коригира. Да си мисли, че знае всичко по-добре от теб, защото е по-възрастен. Ти ще пораснеш и ще разбереш, че е прав. Да си мисли, че си му ясна, след като сте си разменили 3 приказки и те е сложил в стереотип. Знаете ли какво съм забелязала, особено мъжете в България? Че за тях красивата жена не може да бъде интелигентна. Да е много против гейовете и гей парада. Аз нямам против да е централно десен, но да е крайно десен, no. Да бърза много за секс и да трябва да се обясняваш защо ти не бързаш.
Вицове за свекърви, шеги за змиярници и проститутки. Да няма любим филм. Бейсик вкус за музика, предимно БГ рап. Само тук ще кажа, знам коя приятелка ми го написа това. Аз слушам БГ рап. Не само, но обичам БГ рап. Drives a hatchback. Хора. Със сестра ми гледахме, това от сестра ми, със сестра ми гледахме Married at First Sight Австралия. За тези, които живеят в Англия, мисля, че по Channel 4 го даваха. Имаше едно момиче, което преди да се запознае с момчето, с което щяха да я сватосват, извади такъв списък с карти, с всичките й X. И единият ти X беше да кара хетчбак. В смисъл... Who cares? Има някои, които са много абсурдни. А между другото, бившия ми приятел, той имаше 2 коли. Едната беше, неговата си кола, официалната му кола, така да се каже. И другата му беше един смарт, който той беше взел за семейния бизнес, с него да си върши работа през деня. И искам да ви кажа, че аз най-много се забавлявах, когато ме взимаше с смарт. Не знам дали сте се возили в смарт, обаче чувството е като да караш тротинетка. Чувството е като да те возят на колело. Не знам дали като малки, като сте ходили през лятото на село, защото аз съм от това поколение. Като ходех през лятото на село, карахме много колела и сме се возили един друг на колелата, или зад кормилото, или на самото кормило. Да, чувството да се возиш в смарт е като да те возят в колело. Така, най-добрата приятелка на сестра ми казва Имайте предвид, че сестра ми и най-добрата и приятелка са по-малки от нас. В смисъл, по-малки от мен, не знам за вас, но по-малки от мен. И Джен Алфа са супер безкомпромисни. Така че тези неща са, малко по-крайни. Да пръдне по средата на разговора и да се прави, че нищо не се е случило. Следващото. Да поръча кафе и да си сложи пластмасова капачка. Да е активен в Snapchat. Да публикува, че е в болница. Нали знаете, има хора, които когато са в болницата, изведнъж стават инфлуенсъри и започват да документират всичко в болницата, asking for pity. Да нарича приятелите си момчетата. Да носи къси чорапи. Сега това тук си личича от по-млади хора, защото аз нося къси чорапи и не мога да разбера тея Джен Алфа, или както там се казват. През лятото носят пак високи чорапи. Кой носи високи чорапи през лятото? Да си съблича панталона преди тениската. Да казва, че може да готви, а всъщност просто да прави пържоли на скара. Знаете ли какво, приятелки, от моят личен опит ще ви кажа? Че до сега всеки мъж, който ми е казвал, че може да готви, всъщност единственото, което може да прави, е гадна карбонара. В смисъл, за карбонарата е много специфична и тя или е чук, или е ужасна. И до сега нито един мъж не ми е правил хубава карбонара. И някой като ми каже, че може да готви паста, как да му кажа да направя една вратна пържола с картофено пюре and call it a day? В смисъл... Така де, не, защото... Знаете ли защо? Защото мъжете... Тук вече много off topic, но защото мъжете си мислят, че всички жени обичаме да ядем италианска кухня. Да, разбира се, че обичам да ходя в Италия и да ям пица и паста, въпреки че предпочитам пица. Ама това не ми е любимата храна. Защо всички жени това трябва да ни е любимата храна? Аз обичам турска храна, обичам суши и знаете ли какво? Понякога просто обичам вратна пържола с картофено пюре. Окей, защо всички трябва да обичаме паста? И те, понеже си мислят, че всички жени обичаме паста, те ни стереотипизират, слагат ни в една жалка кутийка, в която всички обичаме паста и казват, аз мога да готвя. Next thing you know, ти правят една преварена спагети. Не, знаете ли какво? Story time. Това видео, не знам дали ще стигнем до анализа, хора, защото толкова много story times. Така, story time.
бившия ми приятел, нарцисист, няма да влизаме в подробности, решава, че ще ми прави болонезе. Аз по принцип предпочитам карбонара пред болонезе, но пак не исках да му секвам ентусиазма. Вика, ще ти направя болонезе. Вика, няма нужда. Защото аз вече знам, че мъжете не могат да правят спагети. И му казвам, няма нужда. И той вика, не, решил съм го тази вечер. Ще направя спагети болонезе и съм взел хубаво вино. Викам, добре. Сложи чушки. Сложи дебели парчета чушки. Беше зелена чушка, to be precise. В болонезето. И морковите ги беше нарязал на такива едри купчета. Те не бяха изпържени, те бяха още свежи, те бяха още хрупкави. И това с каймата и някакъв гаден доматен сос, който беше супер течен, върху преварените спагети. Аз не си измислям за преварените спагети, просто много път съм яла дървото, приятелки. Това бяха най-гадните спагети, които някога съм яла. Наистина. А той беше толкова горд със себе си. Знаете ли какво, приятелки? През 2026 искам да сме толкова delusional, колкото са мъжете. Like, damn! Смисъл, the confidence! Тая увереност, която имат мъжете в себе си. Той е направил нещо, което кучето няма да изяде. Обаче е толкова уверен. И понеже съм твърде добра. Аз съм, знаете ли какво? Много се разтегавих, приятелки, съжалявам. Но проблемът ми е, че съм твърде добра. Не ги изядох, но ядох от тях и нищо не казах. В смисъл, защото аз не исках да го лъжа и да му казвам, страхотни са, да му казвам колко са му страхотни спагети. В смисъл, не исках да го лъжа. No positive reinforcement here, okay? Но не исках и да съм невъзпитана. Така че когато мъж каже да готви, it's a fucking trap. Освен ако не е готвач. В смисъл, освен ако наистина не работи като готвач и освен ако наистина не е готвач, по-добре не. Издухах си носа и сме обратно тук. Та, откъде тръгва това цялото нещо с този ик? Смятам, че вече жените до някаква степен сме станали толкова крайни, защото това е предпазна реакция. Толкова вече жените са разочаровани от мъжете, че това за мен е някаква защитна реакция, някакъв защитен механизъм, защото не е нормално ти да спреш да излизаш... Някои икове тук са супер валидни, окей. Но има неща, които просто... Цялата тази TikTok токсик култура. Откъде идва цялото нещо с ик тренда? Познахте от TikTok. TikTok е буквално Toxic Central. Значи, целият токсичен relationship advice, който може някога да получите, ще го намерите в TikTok. Само влезте и ще намерите най-токсичните съвети. Преди години имаше такъв тренд #StayToxic и аз много се шегувах с това #StayToxic, защото само TikTok може да пусне тренд, който се казва #StayToxic. Хората са толкова изморени от този дейтинг bullshit, че вече си създават някакви собствени филтри, с които да филтрират хората, които по някакъв начин могат да ги разочароват. Защото нямат енергия за повече. В смисъл, нямат енергия за повече дейтинг. Защо? Всъщност, откъде тръгва това цялото нещо с дейтинга? Да не мислите, че едно време баба ни и дядо ни са излизали 3 пъти на среща в седмицата с 3 различни хора? Не! Това с бързият дейтинг дойде и с бързата храна, и с бързата мода, и с целият този забързан свят, че ние бързо трябва да намерим любовта на живота си. И затова трябва да влезем в тези приложения. Гледайте ми видеото за приложенията. И бързо да си сложим срещи в графика. Ако може по 3 на седмица, оптимално. Дейтингът никога не е трябвало да бъде толкова бързо изконсумиран. Ние вече толкова сме превъртяли играта, че имам чувство, че не можем да бъдем излъгани. Ние вече не можем да бъдем подведени. Не може да бъдем излъгани. Имаше един TikTok,
Трябва да си отворя TikTok-а, за да го видя, ама нали, снимам с телефона. Беше нещо от сорта на For 2026, I don't want to be aware of nothing, because if I become any more aware, I think I'm gonna crash. Наистина, не искам повече да съм наясно, не искам повече да знам. Понякога си казвам, мога ли да бъда излъгана вече? Мога ли да бъда подведена вече? Не си го пожелавам, вселената, не си го пожелавам, окей? Без повече паркинги. The rock bottom. Не, знаете ли какво? Ако дъното имаше мазе, щеше да е историята с паркинга. Така че ако някой си мисли, че в момента е в лоша ситуация, да се сети за ситуацията с паркинга. Чакайте, ще ви разкажа още една история. То вече това видео въобще да го вървим по сценарий, но една приятелка, сестра ми, излизам на среща с един пич. И отиват на пъб. А в пъбовете се пие бира. И той пита, ти каква бира ще пиеш? И тя му казва Blue Moon. Blue Moon е бира, която е по-фенси, да кажем. И ти я сервират с резанче портокал. И той се обръща към нея и казва Blue Moon, that's like 6 quid. Той казва Blue Moon, това е 6 кинта. Хора, не. Мисля, че това с дейтинга трябва да спре. Знаете ли какво? Мисля, че през 2026 всички трябва да канцелираме дейтинга и да си дадем почивка от дейтинга, защото what the fuck? И после защо има икове? Защото те казват, че жените сме станали много токсични. Нали, вече всяка жена има един списък с X. Само, че те не са дошли от никъде. Знаете ли какво, приятелки? Мисля, че това видео вече стана 1 час. Така че ще спра до тук. Мисля, че разбрахте есенцията. Напишете в коментарите Your biggest X. Припознавате ли се в някой ик, който изброих тук? Смятате ли, че това е токсично и смятате ли, че това е защитна реакция, както аз? И така, и ще се видим в следващото видео. Бесос!